Всеки четвърти лекар в област Шумен е в пенсионна възраст. По данни на статистиката от общо 550 работещи в болничната и извънболничната помощ, 215 са на възраст между 50 и 64 години, а младите лекари на възраст до 35 години са едва 57. Доктор Янко Димов е хирург с 35 години стаж и е в предпенсионна възраст. Практикува професията си с любов, въпреки че специалността е сред най-трудните. Хирургията е най-тежката специалност. Няма с какво да я сравните. Какво изисква? Много неща. Подготовка, сръчност, кураж, добър екип. Изключително значение е асистентите ти, операционната сестра, всичко да е на ниво, да работите като екип и да ти помагат. Ако ще ти физическа сила, защото стоиш прав и работиш с ръцете си и с мозъка си. Много неща се изискват. В област Шумен специалистите хирурзи са под 6% от общия брой лекари. Близо една четвърт от практикуващите най-хуманната професия са в пенсионна възраст. Според доктор Янко Димов, медицината е непривлекателна за младите хора. Липсва и целенасочена държавна политика, за да се преодолее кадровата криза в здравеопазването. Преди всичко, нашата професия застарява поради факта, че дълги години нашата държава не се занимаваше с тази професия. Просто тя не беше сред приоритетите на младите хора. Средствата като заплата, колкото и меркантилно звучи това, младите хора предпочитат да направят нещо, което е по-атрактивно, много пъти по-добре платено и не чак толкова трудно и рисково. Държавата просто трябва да влезе в ролята си, ако иска да има млади, здрави, умни лекари и които да останат тука. По данни на статистиката, осигуреността с лекари в Шуменска област е 33,7 на 10 000 души от населението, с 12,2 пункта по-ниска от средната за страната. По този показател начело са регионите, в чието центрове има медицински университети и университетски болници.